Здравейте, твичери! Щукарския сезон те първа започна. Днес ще говорим за щука. По-точно с какви примамки да ловим щуката. Ще почнем първо с най-елементарните примамки, тези, които се водят най-лесно. Но и така постепенно ще градираме и ще стигнем до края. Проблема не е във вашето устройство. Виждате екрана червен, защото трябва да натиснете червения бутон тук долу и вече всичко ще се оправи. Ако не сте го натиснали, го направете. Натиснете и до него камбанката, натиснете всички или ово да получавате всяко едно видео. Изгледайте цялото видео и останете до края, защото накрая ще ви покажа най-големите извращения, на които се хваща щука. Това са прилепи, жаби, змии, гущери, пъхове и така нататък. Ще бъде супер интересно да разгледате най-странната кутия за щука, която сте виждали. Така че останете до края. А сега изобщо няма губа време, започвам с първия вид примамки, въртящата блесна. Ето какво представляват блесните. Имат различна форма, различна големина и цветове. Блесните имат различна големина, различни цветове, различен грамаж и според всяка ситуация се използва различна блесна. Ето, например, така наречените въртележки имат номерация. За щука се смята за подходящо от 3 нагоре, но и с двойка може да хванете. Ето вижте каква е разликата от тройката и вижте това някъде шестица, осмица. Това е ръчно изработена блесна, защото такива големи рядко се продават. Това е за трофейни штуки на геле капацитет, ръчно изработена блесна, която може да видите в сайта Twitch Fishing. Това е ювелирно изпълнение на Savage Gear. Тази ми е една от любимите блесни, цена, качество на изработка е доста добра. Въртящата блесна е много лесна за водене. Това, което прави тя се развърта и създава една много такава вибрация във водата, която дразни хищници. Е, купчето излиза даже една щука от водата, като чу как се развърта блесната. Има различни форми на листото. Това е капковидното, тази на Savage Gear. Тази виждате лонкаста, който е издълженото листо. Тази е по-подходяща за течение, тази е по-подходяща за язовири и блата. Има разлика и във формата на листото, за какво се ползва. Съответно за утежнението. С това утежнение може да слизате в долните слоеве, а с тази по-лекичката може да държите отгоре, с високо дигнат връх може и нагоре, може да я сваляте и надолу. Но ако рибите са долу, тази ще е по-подходяща, ако рибите дебнат горе или е плитко, избирате тази. Общо взето това е принципа. Това листо се развърта по-трудно, ако тръгнете да го развъртите в стояща вода, доста по-трудно ще се развърти и трябва да въртите доста по-бързо, отколкото тази. Биват различни цветове и форми. Прието е, че за такова слънчево време, както е сега, изгаря слънцето, се ползва златист, а при мрачно време и сутрин се ползва сребрист. Това правило винаги има изключения, даже много често има изключения, но общо взето така е прието. Има и медна, в момента не съм взел. Това е подходящ цвят както за мътна, така и за бистра вода, черен. Тази е на Savage Gear Rotex Spinner. Много интересна блесна. Един от любимите ми цветове, Fire Tiger за блесна, и другото, което мога да ви покажа, е златиста и сребриста. Общо взето препоръчвам на всеки начинаеш да почне с този тип въртящата блесна. Като начинаеш токар, с нея ще хващате най-много щука. Но и вие напредналите знаете, че тази блесна е must have. Трябва да имате просто въртележка. Няма как без въртележка за щука. Въртележката може да я водите във всички слоеве, зависимост от това къде е щуката. Така с нея може да я намирате, може да я хвърлите, да изчакате да падне до дъното, да я въртите. Може да въртите бавно, може да забързвате. Общо взето има доста вариация. В река може по течението, срещу течението, напряко, там където се предполага, че рибите минават, има доста варианти да се въртат, но е елементарно. Просто мятате и въртите макарата. Това е. Преминаваме към следващата примамка, а това именно е клатушката, хора. Клатушките са лесни за водене, точно както въртележките. Мятате и въртите, повдигате от дъното. Общо взето това, което го казах за въртележките, важи и за клатушките. Клатушката или клатуната прави едно такова колебливо движение във водата, което имитира ранена рибка или стресирана рибка, което водява щуката. Тя също е един от най-ефикасните методи за ловене на начинаещи и не само на начинаещи. Просто този вид примамка е мега упростена, но мега ефективна. Специално като говорим за риболов на щука, това е една от най-ефективните примамки, която трябва да имате. При нея също, както при въртящата блесна, може да видите, има капковидно тяло и издължено тяло. Идеята на формата на издълженото тяло е да може да се върти по-бързо без да превърта, да постигате по-голяма дистанция съответно и да я водите по-добре в бързо течение. Примерно ако сте на река Дунав и искате да слезете малко по-надолу, много по-подходяща е точно този тип клатушка. По-тежка и по-изфинена и приличаща на оклей. А пък при стояща вода, като гьолчета, язовири и така нататък, е по-добре къпковидната. Това е тази така наречената моска, която я няма никъде вече, след което вече има и двойни тракщи. Това е така наречената айфонска блесна, с която, мятайки за щука, хванах сом и тази блесна стана много бързо известна. Хората почнаха да си чупат старите айфони и да си ги правят на блесни. Наистина много добро оръжие. Тази я направихме само за шоуто, но ето го как изглежда оригинал. Двойна клатушка, която
като се клати, създава вибрация във водата и създава звук, което допълнително дразни щук, когато иска, разбира се, такава агресивна игра. Щуката съответно и сома, защото тези движения прекалено много дразнят сома. Това са така наречените незацепляйки. Те са за обрасли места, така че ако блесната премина през водорасли, просто да мине отгоре, а като натисне и да се засече. Тя играе като лодка, пак се върти, но са различни чистоти. Общо взето има много богато разнообразие. Дълбнатината на блесната определя нейната игра. Така че има такива, които са по-извити, такива, които са съвсем леко, за различни чистоти на воден. Ето тук виждате почти еднакви по размер блесни. Тази е 18 грама, тази пък е 10 грама. Когато ви трябва дистанция и не може да стигнете от брега папури или шавари или дърво навътре, лично аз ползвам такива тежки блесни, а когато е на близък бой, защото тези пък не може, нямате точност, ако трябва да оцелите точно определено място, по-добре стреляйте с блесна, която е добре балансирана и стреля много надалече и много точно, като куршум, така че в последния момент тези блесни криват в ляво или в дясно и общо взето става е това, става е това. Закачва се на някой клон и приключвате. Тези моските го правят. Това за това са дефицит, от както са спрени на производство, се изпокъсаха доста. И сега идва ред на най-яката примамка, стажи с която обичам най-много аз да ловя и най-много ме кефи чисто визуално. Но преди да ви кажа коя е тя, минути за реклама. Може да намерите шапките с штукарско зелено на сайта, по-точно в секцията Штукария. Направил съм отделна секция за штука. По случай откриването на штуката има цяла страница, която вътре има всичко необходимо за штуката. Поводи, примамки, кохери, с които да отваряте устите на штуките. Абсолютно всичко, така че да е подредено и лесно да се ориентирате. Посетете страницата Штукария, сигурен съм, че ще си намерите нещо интересно. И освен това, разработвам лимитирана серия штукарски шапки на FlexFit, които ще бъдат с лого на штука. Не знам как ще станат, първо още ги очаквам. Като станат готови, ще ви кажа. След кутиите имам още по-грандиозен проект, който в момента разработвам. Търся как да ми го измайсторят. Надявам се да ви хареса. Ще е нещо наистина огромно. Огромно. И не се е предлагало сега в България. А сега да започнем с воблерът. Воблерите са пластмасови или дървени примамки, които имитират рибка. Сега ще си говорим за различните видове воблери. Започваме с минол воблерите. Това са издължени воблери, малки издължени рибки или така наречения live bait. Какво е характерно за минолите? Както виждате, всички имат различна лопатка. Според колко е голяма лопатката, толкова надълбоко гази и самата примамка. Примерно тази може да я водите на повърхността на водата или да слезне 10 см. Тази може да слезне или да слезне 10, 20, 30 см, тази може да слезе до метър и може да я водите между 50 см и метър. А тази вече слиза на метър и половина, ако тролите от лодка с него, може да слезе и на 2, тази голямата лопат. Най-просто казано е така, колкото е по-голяма лопатката, толкова по-дълбоко гази. Но това не винаги е така, защото ако халката се намира не тук на самата муцуна на воблера, се намира по средата на лопатката, той пак ще гази плитко, нищо че е с голяма лопата. Има такива големи воблери с такива лопати, но като е сложена халката тук и е изнесена, те газят на по-плитко. Общо взето е това. И сега ще ви покажа играта на воблера. Той се лъкатуши, но играта му е като на плуваща рибка. Воблерите най-просто казано са плаващи, такива, които като ги метнете изплуват, суспендинг, тия, които където и да ги оставите застиват по средата, където и да ги оставите по проводката застиват на едно място, и такива, които са потъващи, които потъват рязко надолу. И вече има вариации. Бавно изплуваш, бавно потъваш и така нататък. Доста често начинаещите казват, ловя с блесна, с воблер не мога да хвана нищо. А тези хора ще им кажат, не може да хванете нищо с воблер, защото блесната работи вместо вас, и въртележката работи вместо вас, и клатушката работи вместо вас, и тя дразни хищника. А при воблерите вече вие трябва да придадете игра на воблера и вие да издразните хищника, вие да го провокирате. Тук вече идва майсторството и боравянето с пръчката, каква проводка да вкарате на воблера и каква игра да придадете на тези примамки. Ако рибите са прекалено агресивни, могат да вземат и на постоянна проводка, но е хубаво да го правите и с твичове. Ето сега ще ви покажа какво представлява твича. Наляво надясно застива, наляво надясно застива, или въртите няколко пъти с макарата, след това спирате, пауза, след това пак въртите с макарата, пак пауза и така. По този начин провокирате рибата, имитирате умираща рибка или ранена рибка,
мравка или така, която се опитва да избяга панически, може бързо да водите, така че все едно имитирате панически бягаща рибка. Това по някой път направо водява штуката, когато е активна. Както виждате, воблерите могат да бъдат тихи, могат да бъдат и с тракалки. Толкова за минолите, сега ще ви покажа още един подвид. Ето ги, воблерите могат да бъдат едноделни, такива, които са чупещи се, двуделни като хамакурото, и тук вече е триделен, т.е. на три места се чупи, което има много реалистична игра. Тези, които са двуделни и триделни, просто плуват като змия във водата, много интересни примамки. Те също са много успешни за щука и пак работят сами. Не е задължително да им придавате играта, която е на минола, да твичвате, да правите паузи и така нататък. Тези просто провокират рибата, защото плуват много бавно и мазно и са като истинска рибка във водата, като им видите играта. След тези примамки са така наречените кранкове. Яко тумбести топчети воблери, които във водата създават яка вибрация и направо ви пръскат върха. Те също се водят лесно на принципа на блесната. Тоест има воблери, които може да водите и лесно, и които може да хващате и са ви полезни. Сега ще ви покажа няколко такива. Ето как изглеждат кранковете. Това са топчестите воблери, които направо ви ще ви спръснат върха на въдицата. Това е ръчно изработен гол шаран, кранк, който играе много добре. Направим и го павката, който изработва тези. Взех люспести, те също изглеждат мега яко. Обичам да имам ръчно изработени примамки в магазина и да подкрепям българските воблеростроители. Е, това е доста ефикасен воблер. Ако трябва да газите малко по-надълбоко, и е някъде около 14-15 лева. С него хванах една доста голяма штука, която пуснахме след това на свобода. А, е, това е убиеца, за който ви казах, че се води супер елементарно. Това е плуващ, има яка игра и само трябва да го въртите. Този цвят, за съжаление, са го спрели от производство. Воблера е китайски, но са супер качество. Няма го от няколко години. Всички търсят този цвят. Кафявата жаба е налична, но зелената жаба я няма никъде. Или ако има някъде, вече е изкупена. Та се наложи да преговаряме с китайците, за да произведат специално този цвят за България поради голямото търсене. Няма да ви казвам за какви бройки стана въпрос, какви бройки не искаха да поръчам. Толкова за кранковете. Щях забравя хора. Освен че китайците ще изработят CC-то, и японците ще изработят Deadfold. За Deadfold-а знаете, убийствена примамка, подходяща за напреднали и за начинаещи. Много добра примамка с много добра игра. И още нещо забравих да ви спомена. С Димитър Граховски разработваме наша примамка, която и правих скоро тестове, така че да е подходяща за българските водоеми. Да не е с минал форма, да е така повече като каракутка, като червеноперка, с як ъгъл на лопатката, така че да играе добре. Далечен кастинг. За сега на игра сме го догодили зверски тоя воблер. Много се изкефих аз на тестовете. Сега ще направим различни цветове и скоро ще го има в продажба в сайта и в физическия магазин. Вече го тествах и на терен, не само във ваната. Изглежда доста обещаващ, има всички предпоставки да лови. Тепърва се очаква през този сезон да разберем дали ще е успешна тази примамка. Но не сме му измислили име. Вижте го и напишете долу името в коментарите. Разчитам на вас да го направите. Пишете долу в коментарите как да се казва тази примамка. Ето я, вижте я. Тумбеста е, ще има различни цветове, така че не се хващайте за цвета, като измислите име. И ще изтегля с томбо един от вас, който ще спечели тази примамка, ще му изпратя безплатно за моя сметка по еконт, независимо дали до адрес или до офис на еконт. Продължаваме с класацията топ 7 най-добри примамки за щука и стигаме до джърковете. Това е един много як вид примамка, с който се ловят адски големи риби, но е доста труден за водене и иска специален вид пръчка джърковица. Може да го водите и с обикновения си спининг, но той изиска така наречения джърк, така че като може да ударите 2-3 пъти с върха на въдицата, тя безпроблемно да накара воблера да танцува наляво-надясно в водата. Има различни вид, пак такива тракащи, не тракащи, а този даже може е с тапичка, може да е и тракащ, и не тракащ. От тук се вади тази тапичка, слагате му съчми или ги махате. Има такива, които завършват с силикон на края, общо взето има много голяма вариация. Тези, ако ви изглеждат големи, това са малките. Аз просто ползвам малки джъркове, но джърковете принципно са 8 кила. По 130, 140, 200 мм. Огромни примамки за огромни штуки. Много ефикасна примамка, но е много трудна за водене. Особено за начинаещи. И ако направим класация за топ 10 най-добри примамки, за едни тези ще са на 10-то място в класацията, защото няма мога да хванат риба с тях, понеже не ги използват правилно. За други ще са на първо място. Има доста хора, които ловят щука само единствено на джъркове и не признават никакви други примамки. Така че тази примамка е малко по-специфична. Сега стигнахме до уолкарите и попарите хора. Уолкарите и попарите са повърхностни примамки, които се различават доста, но са по-лесни за водене от джърковете и са доста ефективни.
Няма да забравя за първи път, когато открих тази примамка. Лових цяло лято с нея до късната есен. Те са най-ефективни, когато се затопли горния слой на водата и щуките почнат да дебнат отгоре. Тогава уокъра е най-ефективен. Когато има атаки на повърхността, може и ранна пролет, но все още е студено, въпреки че съм хващал и късно есента, и рано пролета, но това е силна примамка за лятото. Всичко зависи от дълбочината на водоема, в който са щуките. И колко са активни. Това е воблерът, който ме открехна на този вид риболов и на този вид примамка, уокъра. Това е уокър на Savage Gear, Top Prey се казва. Купил съм си го преди повече от 10 години и е спрян от производство преди 5. С него съм се учил и съм ги размазвал, ловил съм само с него. То може да видите колко са го драли куките и как отгоре има следи от зъби от щуки. Даже съм си купил един резервен, случайно ако го скъсам. Но не бих ви препоръчал този воблер за начинаещи, защото както виждате, то е прекалено плосък и трябва да имате много добра игра с пръчката и да знаете как се водят тези примамки, да го водите. Много по-трудно ще ви е да се научите да ловите с този воблер. Трябва да търсите такива воблери, които са с лутковидна форма като самито, защото това движение е наляво-дясно, ляво-дясно, с него се постига много по-лесно. Просто си търсете воблери, ето такива. С тази извивка много по-лесно ще ги водите. Има микс между уокър и попър, освен че се води като уокър и пръска като попър. Сега ще ви разкажа малко повече за попърите. Уокърите се водят пак като джърк, 2-3 резки твича, пауза, 2-3 резки твича, пауза или само 2-3 резки твича, просто го забързвате много или го забавяте. Може и така с широки махове плавно, зависи, трябва да експериментирате, защото всеки път штуките ги изнервя различно нещо. Ето какво представляват попарите. Попарите са воблери с вдубната муцуна. Те изхвърлят яко вода и плясъци. Също доста ефектна примамка за штука, имитира жабка или нещо такова, но издава един звук. Ето този воблер, той е мъничък, около 7 см, обаче различната форма на муцуната пляска много яко, лети много надалече, въпреки че е мъничък и е доста ефективен и лесен за водене. Има някои, които лесно правят пръски, има други, които трябва точно определен ъгъл и трябва да знаете как да ги работите. И при попарите имат воделни попари. Всъщност това е единственият воделен попар, който съм виждал. Той застава ето така във водата, защото повечето попари застават ето така право. Хубаво е попара, който купувате, да застава ето така във водата. Защото ако седи така прав, има вероятно за доста празни кълванета. Штуките го пропускат, ако стои така, ако е длъбнат, както е и този щупен на половина и е до тук във вода, доста по-лесно го атакуват и доста по-лесно го намират. Преди да преминем към последния вид примамка, искам да направим класация, да кажете кои са вашите топ 3 вида примамки за штука и да ги изброите от тези, които ви показах. Било то силикони, блесни, воблери, попари, уокъри, джъркове и така нататък. Сайдва ред на силиконът. Тук ще бъда много бърз, защото може да се говори адски много в 3 вида по 40 минути и пак няма ни стигне времето да ви обясня всичко. Ето какво представлява силикон за штука. Той може да бъде с различна тежест на главата, с G глава, с външна кука, с скрита кука. Тежината на главата определя колко по-бързо ще пропадне. Ако ловите на по-плитко, може да ловите с 5 грама глава, ако ловите на 5-10 метра, може да ловите с 10, 20, 30 грама глава. Ако ви трябва да мятате в течение, за да търсите штука, увеличавате грамажа на главата, в зависимост от колко е силно течението. Също така има силикони без отежнение, те са много ефикасни, защото играта им е много естествена. Ето какъв е монтажа. Тук монтажа е с тирбушон, така че когато се хване штуката да не ви скъса силикона, еми да се мята на кук. Тези монтажи и други монтажи може да видите на twitchfishing.com. Както и един много хитър монтаж с скрита кука. Виждате монтажа, може да куката да е отдолу, може куката да е отгоре, зависимост ако долу има закачки и влачите силикона по дъното, е по-добре да боравите с този силикон. С този, ако не го пускате до дъното, еми минавате през средния слой или през горния слой, е по-подходящ този тип силикон. Сега ще ви покажа един силикон, който е много хитро измислен, фиш с скрита кука и разрязан корем. И връзката е в главата, така че да е максимално подвижен този силикон. За разлика от тук, където е с G главата, виждате с G главата се мята само опашката на силикона, докато при фиша се мята цялото тяло. Ако са ви интересни монтажите за силикон, може да видите цяло видео, което го има. Ще го видите на края на клипа, монтаж на силикон, там ще видите по-подробно. Но ето един хубав монтаж на силикон, който имитира този на фиша. Отдолу е изрязан, изрязвам го с макетен нож. Той преминава препятствия като дървета, камъни, водорасли и така нататък. Може да скриете куката вътре, така че само при удар да се активира. Защо е изрязан? Вижте защо е изрязан. Така е изрязан, куката се активира много лесно и намалява празните кълванета. Също така съм хващал и щуклес 150 грама на този монтаж, този размер силикон. Просто съвсем леко трябва да чукне и куката се активира. Това е за силиконите, пичове. Хайде да надникнем сега в кутията. Ето и кутията на Пандора, хора. Ето ги мишките. Тук има няколко вида мишки. От тях може също да ги видите на сайта. Това са ми подарък, още не съм ги тествал. Ето те съм ги тествал на Генчо Маус и Ловът. Къде ми е, това ми е любимия пух. Трябва да си поръчам такъв, но по-голям.
Това са стримери, те също са ми подарък, също много ловисти примамки за щука и много естествено пропадат, може да се сложите тук малка тежест и да ловите с тях. Това са отделен вид примамки, но те са тясно специализирани, много малко щукари ги ползват. Ето ги стримерите, като се намократ имат уникална игра във водата тези примамки и този пълн също, а това са така наречените патета, те пак могат да се водят като локъри, те са за супер обрасли места. Това е иновацията на тази патка, защото има доста празни кълванета, принципно тази примамка е измислена за бас, обаче лови ефикасно и щука и затова е сложена тази кука отзад, за да няма празни кълванета. Ето ги прилепите, прилепите няма да ги показвам, че направиха голяма беля на целия свят уж, така. Ето ги тук още по-големи патици, а е това е интересно, това вече не е гумено пате, той има тройка отдолу и отгоре. И е нещо като попъра, който ви показах на Savage Gear, дето му се въртат перките отзад. Доста ефикасна примамка. В Англия има много канали, които щуките се хранят предимно с пухове и там те са ефикасни. Това всъщност са примамки, които в даден период от годината могат да са доста ефикасни. Когато се излюпат малките патенца на пролет, може да мятате патенцата, защото е много вероятно да ви удари щук, защото това им е естествената храна, колкото и да е гадно. Прилепи също има езера, които в прилепите падат и трептят с крилца, там също дават ефект, но те са тясно специализирани, както и змиите и змиорката. Тая също е много интересна. Ето ги измийчоците, тях ще ги тествам тази година, това е малката змия, а това е голямата. В корема на щуките са намирани какви ли не работи, общо взето тези примамки са правени точно по това, какво е намирано в корема на щуките. Пъхове, змии, щуката е всеядна, агресира ли тя атакува всичко, което може да захапе и което може да й влезе в устата. И това дори което не може да й влезе в устата, пак го атакува и може да се задави и да умре, много лаком хищник е, много агресивен, за съжаление не се храни толкова често. Ако погълне голяма каракуда, може след това не се храни с дни, но тогава идва ред на по-големите примамки, защото тя си пази територията и освен че може да я провокирате, ако е гладна, може да я провокирате и да си пази територия. Тогава тя хапе нещо, което е гладна или бута с глава странично и просто да премахне на трапника. Затова по някой път големи примамки по 23 см като тази змия дават ефект или като тази змиорка. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ако е така, ударете един палец нагоре, абонирайте се, ако не сте го направили и не забравяйте да посетите страницата Щукария, там ще ви е много интересно и забавно. Ако искате да подкрепите канала, може да натиснете бутона Стани член. Там качвам неща, които са свързани с Twitch Fishing, които ще правя за в бъдеще, като хващам риба вече първо ще качвам там и след това ще правя снимки, клипове и теми с Twitch Fishing канала, си разискваме там с мембарите. Надявам се и вие да станете част от тях. Хай, чао!